Историята е, Боже, какво, защо ли ми трябваше точно в Австралия да отивам? Не, не съм съгласна изобщо. Юлия, и смисъл не може да проектира човек проблеми върху всички хора. Напротив, някои хора са щастливи, някои хора са усмихнати и мисля, че точно на този ден трябва да ви покажа една жена, която носи радост на цяла България. Лично съм била на нейни участия, тя е много вдъхновяваща, много усмихната, много готина. Това е Николина Чакърдукова, която ще ни каже на Разпети петък, спазват ли се повече традициите в малките градове? В Гоце Делчев, като по-малък град, повече ли спазвате традициите? По-привързани ли сте към всеки един празник и деня, в който почитаме, както днес, Разпети петък? Моите наблюдения, обикаляйки цяла България, малки градове, големи градове, но аз живея в малък град и си мисля, че наистина ние имаме по-голяма възможност да спазваме традициите, да имаме повече време да се отдадеме на мисли, ако щеш, на хубавото и лошото. Големия град погълва хората. Винаги дори в кръга на шегата съм си казвала, че аз не мога да живея в София не за друго, защото не мога да си представя животът ми да ми мине между светофарите, чакайки да отидеш от точка А до точка Б. На Разпети петък ти лично ходиш ли в църквата, минаваш ли под масата? Лично аз да. Страстната седмица. Това наистина е най-тежката седмица в годината, а днес е най-тъжният ден в годината. Днес се ходи на погребение на Христос. Цялото това минаване под масата, то е да дадеме почит, то е да отдадеме мъката си, тъгата си, съжалението си към това, което се е случило. Днес е, дето казват, и пилетата не пеят, не се работи. Той е дал живота си, за да опрости нашите грехове. И най-вече да осъзнаеме, че най-големият човеколюбец е предаден от човеци. Много хора смятат, че когато минат под масата в църквата, изкупуват част поне от греховете си и им става по-леко на душата. На първо четене е така, като че ли ти става по-леко и особено ако го вярваш. Но в крайна сметка не трябва това да е за един ден. Това трябва да е през целия ти живот. Ако спазваш 10-те Божии заповеди, които не са чак толкова много и невъзможни за спазване, човек наистина може да живее в хармония със себе си и света със сигурност ще стане много по-добър. Да бъдеш част от това, да създаваш тази история и да правиш хората щастливи, със сигурност е освен голямо отговорно за теб и като награда. Но пък тежи ли ти все пак тази мисия? Знаеш ли, казвам си, аз съм късметлийка в този живот. Господ ми дал много. Дал ми таланта, дал ми добротата. Помагаше ми, когато съм имала голяма нужда. И винаги си казвах, Боже, ако този път ми дадеш още шанс, аз ще продължа. Имам мисия в този живот. Всеки избира пътя, по който да върви. И ако на тебе ти тежи народната любов, отношение и всичко, тогава защо го правиш? И съм спокойна, че всичко, което съм правила досега и ще продължа да го правя, то дори може да бъде и пример за подражание. Да, трудно се живее така, защото това е лишение. Лишение от много неща. Винаги трябва да се съобразяваш, какво говориш, какво е твоето поведение. В крайна сметка, когато свикнеш да живееш по този начин, се чувстваш много щастлив, много горд, много пълноценен. Дори мога да си позволявам да изказвам мнение. Дори мога да изказвам и гражданска позиция, защото животът ми назад, който съм живяла и ще продължа да живея, винаги съм живяла по правилата. Страхотен, лъчезарен човек е тя, който е много всеотдаен. Виждала съм я наистина скапана след дълго пътуване на участие. Тя не пести капка от силите си. Слиза долу в публиката, иска да вдигне всички на крака, всички да разплаче, във всеки да събуди българското. И наистина покрай тези големи християнски празници много се радвам, когато видя така хора, които запазват българските песни, традиции. От друга страна тя каза друго нещо.
тя е спазвала всички закони супер стриктно и това е причината, поради която тя би могла да има право да изкаже гражданско мнение, да има претенции. И аз съм много съгласна с това нещо. Хората, които не гласуват, не спазват законите, не спазват правилата, не могат след това да имат претенции към каквото и да било. Тя каза и нещо много смислено, направи ми много силно впечатление. Изключително просто и много ясно за това да живеем добре. Тя каза, това са 10 Божи заповеди. Да. Нито са толкова много, нито са толкова сложни. И ако наистина, ги спазваме, просто живота на всички ще бъде много по-хармоничен. Много е простичко. И не е толкова сложно да го постигнем. Да ги спазваме истински тия постулати. След като не го правим непрекъснато. Да. Като че ли променяме по някакъв начин характера си. Една реклама. Веднага след това ще си говорим с две двойки, напуснали един за друг. Знаете, че вчера случи това. Някои от двойките влязоха отново в формата. След това обаче се наложи да излязат. Как и какво доведе до това след рекламата? И не мога да стигна с моите устни до тях.